Уважаема госпожо Холуи, уважаеми организатори от списание Economist, ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа. За мен е чест да споделя с вас пространството за прогнози и предвиждания, което списание Economist създава за поредна година. Поздравявам ви за куража да правите прогнози за свят, който от 2019 година насам ни изправя пред кризи, които човечеството познава, но за които ние хората от настоящето нямаме готовност за реакция. Дано не прозвуча като песимист, но светът днес се оказва все по-несигурно място. Земетръсен свят, буквално и преносно. Помислете само това събитие, което търси прогноза за света през настояща 2023 година, неизбежно ще бъде повлияно от земетресението в Южна Турция и Сирия и последните трусове през деня. Бедствие, което трудно подлежи на прогноза. Представете си как хората в засегнатите от земетресението райони в Турция и Сирия са заспали тази нощ, мислейки, че знаят какво им предстои днес. И са се събудили рано тази сутрин от земния тътен. Светът ни се люлее, но не в ритъма на приспивна песен, а в такта на военен марш. Критерий за стабилност в този несигурен свят е готовността за реакция на кризите, очакваните, зад които съществува предварителна информация, и за неочакваните, които връхлитат внезапно и без предупреждение. Светът днес е място, което изпитва уменията ни за адаптация като общества. Обикновено в ситуация на кризи, човек показва истинската си същност и най-доброто, на което е способен. Със същата сила това се отнася и за обществата ни. В поредицата от кризи в последните години, с които се справяме заедно, COVID-пандемията, войната в Украина, инфлацията, високите цени на енергоносителите, обществата ни показват истинското си лице. Кризите разместват отделни парчета от пъзела на света, който познавахме до вчера. Какво лице ще има светът ни след пренареждането ни зависи от всички нас. Очакването да представя пътна карта на България за стабилност и растеж в условия на политическа нестабилност в страната и в качеството ми на служебен министър-председател, сами разбирате, че е сериозно предизвикателство. Ще припомня, че България се изправи през миналата година пред съвкупност от кризи, които заради състоянието на партийно-политическата система трябваше да бъдат посрещнати от служебния кабинет, назначен от президента на републиката. Първото служебно правителство, което встъпи в длъжност в началото на месец август, успя да стабилизира обстановката в страната и уверявам ви, това се случи без да разполагаме с пътна карта. Действахме като екип за бързо реагиране. Първото служебно правителство завари следната ситуация. Цените на енергоносителите и електроенергията вървяха нагоре, тласкайки инфлацията в същата посока. Нямаше сигурност и предвидимост за доставките и цената на природния газ. Тревожни бяха прогнозите за отражението на тези проблеми върху икономическата активност и заетостта. Мигрантският натиск по южната ни граница достигна невиждани нива. Както разбира се, и мигрантите и търсещите убежище граждани на Украина, които по последни статистически данни в България са потърсили убежище
над 170 000 украинци. Нараснаха и рисковете за националната сигурност и страховете в обществото. Днес по всяка една от тези невралгични теми се отчита успокоение. Постигнатите резултати се дължат главно на екипния принцип за работа и на подобрената координация в изпълнителната власт, а също и на партньорството с другите институции и местната власт. Не бива да подценяваме напредъка за подобряване на управляемостта в системата на изпълнителната власт, тъй като това създава условия за ефективността й и работата й в следващите периоди. Този метод на работа ще запази ключово място и за реализацията на пътната ни карта за предстоящия период. Предишният служебен кабинет възстанови отдавна забравената практика на представяне на постигнатите резултати по време на мандата пред обществото, която изразява фундаменталния принцип на отчетност и отговорност за упражняваната власт. Ние трудно и твърдо ще се придържаме към този стандарт. Казвам трудно, защото не всички политически сили и политически партии са готови на това прозрачно, честно и открито да направят отчет за свършената си работа. В контекста на присъединяването ни към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, необходимо е България да заложи нови изисквания, съответстващи на високите стандарти за добро управление. Наясно сме, че постигането на стабилност и растеж предполага значително подобряване на стратегическото планиране и координацията на политиките, поради което преди няколко месеца Министерския съвет прие специални мерки за усъвършенстване на Центъра на управление, включително чрез установяване на адекватни механизми за мониторинг и контрол. Усилията на второто служебно правителство ще бъдат насочени към постигане на реални резултати в овладяването на цените на хранителните стоки. Неутрализирано е негативното влияние на част от основните фактори за поскъпването на живота. Но това не е повод за успокоение. Трудно можем да говорим за стабилност и растеж, когато цените на основните хранителни стоки ужасяват хората в България. Утре в Министерския съвет ще се проведе работна среща с участието на министри и шефове на изпълнителни агенции. Възложил съм да бъде направен анализ на образуването на цените. Спрямо резултатите от този анализ ще търсим възможните решения за спирачка на покачването им. Но искам ясно да заявя, че не приемам аргумента такива са цените навсякъде в Европа. Независимо от вътрешната политическа неопределеност и турбулентната външна среда, правителството ще продължава усилията си за постигане на стабилност и предвидимост, за стимулиране на икономическата активност на българския бизнес и чуждестранните инвеститори. Трябва да отбележа, че това означава не само поддържане на текущите процеси, но и своевременно създаване и използване на нови перспективни възможности. Точно така бяха реализирани важни инициативи в сферата на енергетиката, които дават нов хоризонт на енергийната сигурност и създават потенциал за икономически ръст, заетост и гъвкава социална политика. Въпреки че служебното правителство има потенциално кратък формален мандат, това не означава, че то може да си позволи да неглижира стратегически значими начинания. Например, за нас основният смисъл на усилията за икономическа стабилност и растеж е в последователното преодоляване на пречките пред развитието на човешкия потенциал на българската нация на първо място. Постепенно подобряване на демографската ситуация в страната. Строго ще следим всяко решение за разходване на публични средства в предстоящия период, по същество да представлява инвестиция в хората на България, независимо дали става дума за здравеопазване, образование, инфраструктура, социална защита,
опазване на околната среда, култура, масов спорт или туризъм. И на финала ще си позволя да споделя с вас мисъл, която вече съм коментирал в друг форум, посветен на демографското развитие на Европа. Забелязвате ли колко често при формирането на политиките за справяне с демографските промени залагаме на възстановяването на загубеното равновесие? Спомнете си как прохожда едно дете. С вдигнати ръце в страни, за да запази равновесие. Светът днес е като малко дете, което се учи да върви в една различна демографска реалност, в която баланс може да се постигне чрез създаването на мрежа от политики за младите, семействата, децата, възрастните. Без привилегии за определена възрастова група, защото всеки човек е ценен. Лицето, което ще има нашия свят утре, зависи от решенията ни днес. Ако в тези решения ни води убеждението, че всеки човек е ценен, светът ни ще бъде по-човечен. Благодаря ви.